Обезпечено е участието на международни туристически изложения през 2017 година, съобщиха от Министерския съвет. Министрите в оставка от втори кабинет Борисов приеха постановление, с което се увеличава с 4 милиона и 200 хиляди лева, утвърдение с закона за държавния бюджет през 2016 година, максимален размер на разходите, които Министерството на туризма може да поеме. Промяната се налага в резултат на предприятие нов подход на Министерството при планиране на неговата работа. Представането на международните пазари, което беше проведено през настоящата година, доведе до много добри резултати, като увеличение брой туристи през 2016 година повишиха се значително и приходите в сектора, отчитат от Министерския съвет. За да продължи тази тенденция, от Министерството на туризма се нуждаят от увеличаване на ангажиментите за разходи за 2016 година.